Здравейте, приятели! Намирам се между пътя Ихтиман Самоков и спирайки да се налея вода на едно прекрасно място Дихал за мене. Но за съжаление сега ще ви покажа това прекрасно място в какво се е превърнало, и това е от година, защото това трасе, освен с колелото, доста път съм го минавал с кола и искам да ви покажа едно безобразие. Сами виждате за какво става въпрос. Колко буклук. А как да кажа, нелепото е, че точно отсреща на няма и 30 метра има един паметник, не знам от тук дали се вижда. Този паметник е за хората, които са дали свободата на България, и отгоре даже е написано с малки букви: този, който падне в бой за свобода, той не умира. И само искам да забележите, от паметника до въпросната чешма има един контейнер. Това са 30 метра, да видите за какво става въпрос. Ето, пак показвам. Пълно безхаберие и безобразие. Не знам това към община Ихтиман ли, към община Самоков ли, но просто съм шумно разочарован. Нищо не мога да направя, освен да направя този клип, да го пусна в интернет, и повечето хора, ако имат тази възможност, да го черват и те, за да могат да се стигне до нещо, как да кажа, нещо добро, което може да се направи. Благодаря за вниманието.